Здравейте и добре дошли на следващия епизод на Нека играем GTA 5 Chaos мод, в който ние в момента сме се запътили към Лестър Крест, за да можем да започнем първия хайст в играта. След като минем първия хайст в играта, ще отключим третия най-интересния герой в GTA 5, ще отключим Тревър и в момента отиваме да правим, мисля, че се казваше кастинг, не, в момента отиваме да правим The Jewel Store Heist. Както че спомняте в предния епизод, трябваше да отидем до къща на Майкъл, за да го облечем с костюм. Майкъл не е с костюм. Да, предния епизод трябваше да облечем Майкъл с костюм, за да може да направим една от мисиите. Защо ми флипна худа? Добре. И го направихме. А сега мисля, че отиваме да правим препарейшъна за хайста. Мисля, че в момента трябва да отидем до Лестър. И следователно трябва да изберем с кои хора ще правим хайста, какви хора да наем, кой ще ни бъде драйвер, кой ще ни бъде weapons person. Мисля, че имаш още едно, не знам дали ни трябваше хакер за този хайст, не съм напълно сигурен. Някакъв ван. Колко е странно като флипнат хора така. Така, тук наляво е къщата на... Защо не завиваш Vehicle Shield Rockets? Не ни трябва да Shield Rockets. Така, слез. Влизаме в Garment Factory на Лестър Крест. Лестър е. Фо? Каза ми put something nice on, трябва да се преоблека пак ли? Добре, нали бях проблечен преди един път? Защо пак трябва да ходя да се преобличам? Или пък аз съм бил преоблечен, явно ме е фейлнала играта и целият този прогрес е изчезнал и сега трябва да ходя да го правя пак, така ли? Добре, стамина плюс. Няма лошо, няма лошо. Сега отиваме тогава до магазина за дрехи, да може да купим дрехи на Майкъл. Виждам някакъв магазин тук близо, но мисля, че трябва да отидем до този най-скъпия магазин, за да му купим костюм. Трябва да му вземем скъп костюм. Защо ме гони полиция? Какво съм направил? Защо ме гони полиция? What? Защо? Защо има една звезда полиция? Какво съм направил? Откраднал съм кола ли? Ма няма как съм откраднал. Това е моята лична кола. В смисъл, това е колата на жена ми. В случая на Аманда, жената на Майкъл. О, Extreme Fog. Нищо не виждам. Нормално нищо да не виждам. Добре, поне да се показваха на картата. Extreme Fog е за тях ли е? Или е само за мен Extreme Fog? Сега завиваме на тук, не ме вижда. Видяме! Добре, две звезди вече, защо? Аз просто бягам. Какво съм направил? Добре, отиваме до магазина. Ако вляза в магазина, дали ще ме обслужат? Мисля, че няма да ме обслужат, ако вляза в магазина. Мисля, че трябва да им избягам някакси. Добре, нека влезем в тази затънтена уличка. Two-time vehicle engine speed. Добре, това в момента не ни е от най-голяма полза. Така, ако спра тук, ще изчезнат ли? Invisible vehicles? О, май идват към мен. Трябва да съм готов. Не ме вижда. Не. Тук става ли? О, добре, изгубиха ме. Добре, най-накрая. Защо още ме гониха? Така, ето го. Teleport everything to player. Да. Нормално всичко да се зарви. Добре. Колата ми е жива. Чакай, излез. Бягай. Има неща върху мен. Не мога да и умря. Защо ми го причиняваш? Реално не сме толкова далеч от магазина, но преди бяхме буквално отстрани на магазина, така че пак е някакъв малък таймос. А както вие знаете, в тази поредица аз опитвам да превъртя играта възможно най-бързо. От много време нямаше епизоди, защото просто нямах възможност да направя нови такива, поради неуточнени причини, които няма да уточня. Къде е магазина? И сега сещам, че ако някой от вас за първи път попада в моя канал и в тази поредица, както са видяли от заглавието и както виждате в момента на екрана, има отгоре лилава линия, която зарежда от ляво до дясно на екрана. Когато линията се... Когато линията се напълни, случват някакви такива странни неща като това. Дали мога да изляза с този трактор от магазина? Когато линията се напълни, случая всеки... Мога да изляза от магазина с трактора! Заклещих се. Когато линията се напълни, влез. Мини. Добре се преоблякох, дали ще ми пази дрехите, не знам. Когато тази линия се напълни, тя се пълни всеки 20 секунди, се активира Random Chaos Effect. Този Chaos Effect се опитва да ни попречи да прогресираме в играта и да победим играта в случая, а ние се опитаме да стигнем до края на Story мода в GTA 5. От дясната страна на вашите екрани може да видите текст. Примерно в момента пише More Mates, Bouncy Vehicles и Blackout, затова в момента е тъмно, като явно Blackout на момента, които по принцип са по-трудни от дефолт режима на този мод, тъй като дефолт режима на Chaos мода пуска рандъм ефект всеки 30 секунди, но аз реших да си го направя една идея по-трудно, за да бъде по-интересно, като ми пуска рандъм Chaos ефект всеки 20 секунди и да, както може да видите в дясно съм правил някои от ефектите, които е възможно да се правят.
Тъй като повечето ефекти, ако ги преведа, реално няма да се разбира нищо и няма да имат смисъл. И затова съм превел буквално от сигурно 5-6 ефекта. Клонирай герой. Да, клонираме героя, затова той преди отскочи. Добре, в момента съм в някакъв мотор. Replace current vehicle. Да, това е също един от ефектите. Replace current vehicle. Добре, вече не сме blackout. Да, ефектите изтичат, мисля, че всеки 25 или 30 секунди всеки ефект изтича. Прилага се ефект, нали, са 30 или 25 секунди или 20 секунди, той изтича. Защото obviously не можем да играем всички ефекти постоянно. Pets drive backwards. Всички карат назад ли са? Да, карат назад. What? Да, както виждате, успяхме да се привлечем вече не знам колко минути в това видео. И отиваме към Garment Factory на Лестър Крест. Сега да минем тук от по-прекия път. В момента отиваме да изиграем първия хайст на GTA 5 при Лестър Крест. Първия хайст, който ние отиваме в една бижутерийна и ние трябва да откраднем възможно най-много бижута. Да, кът сцената започна, което означава, че сме направили нещата, които играта изиска от нас да направим, за да тригърнем хайста. Вижте го какъв е. Мизерник. Bubble Vision. Се гледате на някакъв стар телевизор. Буквално нищо не се вижда, нищо не се разбира. Супер уейви са. Ако беше черно-бяло, ще е доста по-интересно. Въпреки че не е така е хубаво, когато е изгорял това. Добре, този ефект изчезна, минали са 20 секунди. Явно Full Acceleration. В момента може да чувате как някакви коли се взривяват отвън, защото просто имат Full Acceleration и не могат да си контролират високата скорост. Затова не карайте бързо. Когато карате бързо, не могат да си контролирате скоростта. И RNG-то никога не е на ваша страна, когато карате с висока скорост. Obviously, дори in real life. Добре. А защо не скипнах? Защо не скипнах къс сцената? Вижте, той иска да ме бие. Не ми вземи колата. Не. Аз трябваше да скипна къс сцената. Защо останах да гледам къс сцената? Ютърн. Просто съм свикнал, когато играя тази игра, да не скипвам къс сцените, но идеята на това плейтру беше да скипваме къс сцените и да минем играта възможно най-бързо. Това просто забравих да скипна, трябваше да скипна къс сцената. Тук не се тая. Кътнал се ме, така че вие не сте гледали изцяло и без това. Сега пътуваме към смъртта си, да. Extreme Grief for Jesus, който някакси се спална в мен и света ни отрече и просто реши да ни убие и двамата. Да, we're going to Little Portola. Отиваме до сградата, която е обещаващата сграда на бижутерията. What? Extreme Grief for Jesus, U-turn, spawn, implant rage, can't tie my shoes, for acceleration, ESP, какво ESP? Защо имаше 1000 ефекта? Защо има 10 000 ефекта изведнъж? Не мога да мръдна, не мога, не, давай назад, дай. О, мога, стой. Така, стой. Бавно. Така, живи сме, давай, щупим се колата и едва се движи. Давай. Така, има някакъв екстрей, кой е това? Вече не трябва да съществува, не ни трябва. Рагдол, защо ме изкара от колата? Искам просто да стигна до, както казах, до сградата на бижутерията, където ние имаме да направим един преглед. Умри. Той безсмъртен ли е? Нямам патрони ли? Той е безсмъртен! Умря, добре. И все пак ме гонят полицайите. Добре, бе, защо? Как сте чули, бе? Ама то реално полицията е... Районното е точно там, където гледам в момента в центъра е районното, така че нормално да сме чули. Чакай, идват зад мен. Давай, бързо. Те буквално ме обградиха полицайите отпред и отзад. Май. Не, видяха ме. Vehicle Explode on Impact. Добре, поне изгубихме полицаите, смисъл. Поне е нещо. Ретрай, да, можем да скипнем мисията. Ако фейлнете една мисия над 3 пъти, играта ви позволява да скипнете като цяло, но това ще го правим само ако фейлнем една мисия над 10 пъти. Или ако мисията е твърде досадна, или сме я направили преди и нещо не е сейвало и трябва да я правим отначало, но реално преди сме направили, тогава ще скипваме мисиите. Както направихме мисия във втори епизод с мисиите на Тания. Добре, винаги когато стигнем до тази част на улицата, умирам. Jump. Добре, не може ли да стигнем нормално до мисията? Поне да стигнем до първия чекпоинт на мисията. Тъй както казах, в момента се качваме до No Phone. Не ми трябва фон. Качваме се на покрива на сградата, която държи бижутерията. Там трябва да направим преглед. Нали това не е за мен тия полицаи. Така, там трябва да направим един преглед, в който Лестър Крест да направи плана на това как да направим Jewel Store Heist-а. Ghost Town, никой не се вижда, но не са Invisible, така че пак се вижда до някъде. Да се надяваме, че Jesus Christ, Исус Христос няма да се спълне след малко, защото това ще навреди особено тежко на нашата мисия в момента, затова се надявам това да не се случи. Rapid Fire. Само искам да стигна до жълтата точка. Така, това е
basically checkpoint, така че ако нещо стане, ще ни върне тук отново. В момента трябва да отидем вътре до магазина и да се правим на един нормален customer. Пак ми се дублира герой, ако не е герой. Влизаме в магазина, Evangelical се казва, като нормален customer и трябва да направим снимка с нашите очила на всички камери. В момента в очилата правим снимка штрак, всичките камери би трябвало да се виждат. Така, снимали сме всичко. Камера и вентс. Имам още един Майкъл до нас. Добре, няма лошо. Сега излизаме от магазина. Така, Лестър каза, че трябва да видим покрива и да видим как върви вентилацията. И на къде отива вентилацията. Gravity Field отново. Сега всичко се привлича към мен и май нещо ще ме смажи и ще умрем пак. Така, нищо не пипам. Някакви неща се взривяват. Аз безсмъртен ли съм? Няма как. Получих $19 от някъде. Откъде? Откъде? Така, можем ли да излезем? Не умире. Не, хелта, да увижте хелта. Everyone exits their vehicles. Аз екзитнах този свят. The car was destroyed, да, виждам. Go to the jewelries. Нали до сега бях там? Ти си виновна. What? The car was destroyed. Как? Kill engine of every vehicle. Третия опит, слез. Давай, защо има още? Моля да го пребия. Press E to enter glasses hidden camera. Да, имаме очила с скрита камера. Така, enter glasses, снимка. Това ли е? Shots come true, давай, бързо, давай. Скип, втория Майкъл още тук. Get back to your car. Така, влизаме в колата при Лестър Крест. Добре, бе! Obliterate all nearby pets. Супер. Какво? Retry. Слез от колата. Изтичай до магазина. Влез в магазина. Благодаря, че ми отвори вратата. Натисни штрак. Снимай камерите и отиди да говориш с продавачката. Излез от магазина. Влез в колата отново при Лестър Крест. Така, сега къде? Мисля, че тук назад се ходеше. Защо лагна? Това е actual crash. То actually умря. Крашна. Защо? Няма проблем, връщаме се обратно в играта. Наистина тайно се надявах да бъде fake crash, да не е actual crash, защото това е много време загуба. Това са поне 5 минути. Не 5 минути, 2 минути, за да изчакам реално да видя дали е fake crash или не, за да изляза от играта и за да вляза в играта пак. И сега трябва пак да... Всъщност... Сега трябва пак да отида до Лестър ли? Не. Сега трябва пак да отида до Лестър. Вече наистина се чува дали просто да не скипна мисията като фейл на 3 пъти, както преди обясних. Защото наистина ми се... Защо има падащи китове? Whale Ray. Не, върху мен. Марко, тежи. What? Не ми се ходи пак до Лестър да правя абсолютно също нещо. Сега трябва да се кача при Лестър, да мине една кът сцена, после да изляза от Лестър, да се върна буквално където тук що тръгне в момента. До време да се опитвам да не падне кит върху главата ми, ако може да не пада кит върху главата ми, ще бъде най-добре. И пак трябва да влизам в магазина и пак да правя снимки, за да можем най-накрая да се качим до тавана на сградата и да направим още снимки там. Защо ми го причиняваш това? Обратно при Лестър Крест. Слез, брейк бустинг, слез, давай, нагоре. Поне съм с костюм, поне не съм с нещо друго облечен, за да може пак да не мога да стартирам мисията. Защото не ми се разкарва още пак 10 пъти. Влизаме при Лестър, скип. Така, къде отива? Той ми избяга с колата, Лестър ми избяга с колата. Ела, стой, стига бягаш, стига. Как той дори не може да кара, той няма книжка. I feel sick. Да, и аз така. Лестър was abandoned. Не, той избяга от мен, не е бил abandoned. Той просто реши да си тръгне. Добре, стой. Не. Добре, аз мисля просто да се самоубия в играта още 2 пъти, за да може да фейлне мисията. Защото до сега правихме буквално едно и също, не искам да го правя пак. Както казах преди, това е част от правилата, които аз решавам, защото това е моята поредица. Когато минем една мисия и играта после реши да крашне и да ни върне от начало на мисия, която вече сме минали, аз считам за напълно честно да скипна мисията, както правя в момента. И сега ще отидем на това място, на което Лестър отново ще ни кара да правим... Това не беше от мен. Obliterate all nearby pets.
Сега пак трябва да ходим на нове място, на което Лестър ни кара да правим снимки в бижутерията. Това сигурно е пети опит, в който се опитам да правя снимки в тази бижутерия. Все нещо става грешно път. Не! Грифър Джизъс. Исус Христос не ни харесва явно. Аз лез за 6-7 път, вече не знам кой път стана. Press E to enter glasses hidden camera. Да, знам. Не. Мисля, че и той ще се деспаунне. Мисля, че когато аз умър, той ще се деспаунне. Така, 8-ми опит. Мога ли да убия Джизъс? В играта. Ето го. Как? Майкъл Блух изкавър. Поред това мислех, че Джизъс ме убия. Скип. Съжалявам. Скип. Какво скипнах? Аз буквално съм на същото място. Не, върни се. Скипнахме лакше. Търн търтъл. Добре, нищо не виждам. Сега, доколкото помня, трябва да се обърнем на 180 градуса. Така. И някъде тук беше входа към покрива на сградата. Ето го тук. Спри. Така. Go to the rooftop. Да. Beyblades. Всичко се върти до Beyblades. Добре, мога ли да мина без нищо да ме удря? Please. Влез във вратата! Добре, давай. Защо? Да каро изтък, къде? Това дори не е по моя вина, защо ме фейлваш? Така, добре, защо не ме оцеля вратите, толкова ли съм дебел? Bouncy рейдар, се тая, това не ни трябва в момента. Качваме се нагоре по стълбите, за да може да се качим по още една стълба. Катем се по стълбата, за да стигам на покрива на сградата и... What? Teleport player a few meters. Не! Фак, трябва да се качвам горе. Буквално бяхме там отгоре на тази червената сграда, той ме свали долу. Teleport player a few meters. Защо? Не може ли a few meters на там, където трябва, не извън самата сграда? Това бяха поне 20 метра, ако броим височината на сградата. Добре, качваме се отгоре отново по тази стълба, за да се качим на покрива на сградата. И... сега трябва да се качим нагоре по това. Трябва да се качим на тук. Не, добре, се тая. Трябваше да ходим отстрани на това нещо, но той просто реши да падне. Така качваме с тук. Гледам да бързам възможно най-бързо, защото ако се бавя, ефекти ще се прилагат всеки 20 секунди, както бяхме уточнили. И доколкото помня, да, can we get any higher? Да, качвам се възможно най-високо колкото мога. Качваме се върху този климатик. Цъкаме и трябва да направим снимка на това, бързо. Exit camera mode. Spawn Extreme Griffer Jesus. Добре, дано това да се броеше и реално да ме свали долу. А не да трябва да го правя това от начало. Пак ли трябва да се качвам? Защо? Добре, ако съм first person, дали ще е по-бързо? Колкото си спомням, ако ходим в сгради на first person, героят ни е една идея по-бърз, отколкото е по принцип, когато е отвън на first person. Това нека видим. Сега ходим... Обърни се, така. Нека се качим тук, както трябваше оригинално. Да видим дали ще успея. Значи, дори снимката, една снимка не е достатъчна. Трябва да снимам и да сляза долу в колата на Лестър Крест, за да се регистрира прогрес в мисията. Следователно трябва да стигна до... О, той е тук! Той още е тук. Защо всеки път, когато Грифър Джизъс ме убия, аз си мисля, че той ще те спауне, когато аз умра. Има копчето скип. Дали да скипна? Не. Няма да скипвам. Не е честно, няма да скипвам. Earthquake. Така, спри. Това видео е много дълго. Ако това видео ви е харесало, го харесайте и се абонирайте за канала. Добре, че гледахте и до скоро.